Има гуми. Има гуми! Не, бе, без гуми не става. Най-красно няма гуми, он не може. Да. Ако? Не става инч. Я че да видим сега, Марко. Заради гумите няма врач. Също е, нали? Иска малко инерцика да го води нещо. Не, маска ми се липва аз чисто. Да. Я, не му сепват само... Не му покажи. Не му покажи такова? Само на раздатката. И то въртат само двете десни. Тук идва по-стръмно. Е, тук трябва да дойде. Там е лошо по-полегато. Здрапа. Само да не завърте, да си и обърне се с дроби. Не дръж спирачка назад! Назад не дръж спирачка! Иначе ще засухва настрани. Леко, беги, беги! Давай, Цец. Тук е най-стръмно. О, не на там! Ванка! Тук е замръзнал водо. Е! Див! Включи ли го? Включи! Бега цеста, да го фанем на него. Ване, от место нема се качиш! Елте на страната. Не, на търсене. Не, въртат ли, бе? Он сега... Страних се обърне, бананки. Много. Ей, не така! Направо ки залупиш. Не така на страни, се обърнеш! О, леко отзад! Дай ме зад малко! Некоя кола мирише на бензин силно! Ах, ман бе! Бегай да шпекиски засили! Мали! Не! Край! Ти! Не!